на Марин Петков предпочете да връща назад към Кристиян Димитров. Галчев. Още едно центриране от Галчев. Приканваща топка за Илян Стефанов. Един на един. Минутата е 33-та. На два пъти Патрик Габриел Галчев центрираше. Топката попадаше в ръцете на Серджио Пад. В трети. Още веднъж фалцовото центриране на Патрик Габриел Галчев. Невъзможността на Игор Пластун, въпреки че се хвърли на шпагат да играе с топката. Не посмя да излезе Серджио Пад, за да опита да пресече това подаване, виждайки, че Игор Пластун е в достатъчно добра, да го кажем, позиция, в която да може да реагира. Оттам насетне пък с външната част на тесния крак Илян Стефанов успя да преодолее Серджио Пад.